Господин председател, моля, когато народни представители отправят обвинения, че здравните власти издават фалшиви документи, да им правите забележка. И така или иначе, госпожо Цонева, вие повдигнахте въпроса за Сърница и мисля, че е добре да обясним на залата какво се случи в Сърница. Госпожо Кабак, нямате възможност. Няма възможност. Процедурата е по начина на водене към мен, ако обичате. Беше лично обяснение. Беше лично обяснение. Не да я прекъсва. Трябва да спазваме все пак някакъв ред. Ситуацията в Сърница къде по-точно се обсъжда? Къде? В кой въпрос? Преди малко. Госпожа Цонева беше спомената примерно от вашия колега Ахмедов. Напротив. Напротив беше спомената. Госпожо Кабак, към мен, ако имате нещо, продължете. Господин председател, важно е това, което ще кажа. Едно изречение няма да отнеме голямо време. В Сърница се случи следното. Моят дядо, който е на 80 години с ампутиран крак, беше принуден да докаже на някои хора, че наистина е болен и наистина не може да отиде до секцията. Ако това го намирате за нормално... Благодаря ви, госпожо Кабак.